Утро в нашия град продължава със следващата тема. Днес с едно от последните си решения Европейската комисия разреши използването на неоникотиноидите, пестицидите, които са най-вредни за пчелите. Какво е състоянието на пчелните семейства в най-плодородния район у нас и очаква ли се повишение на цената на пчелните продукти това лято? Ще разберем от господин Янко Янков, областен координатор на Съюза на българските пчелари в областите Варна и Добрич, както и Иван Кожухаров, заместник-председател на управителния съвет на Конфедерацията на българските пчелари. Те са вече в студиото. Добро утро, господа! Добро утро! Какво е състоянието на пчелните семейства у нас, да започнем с това? Ами, вижте, наистина с право пчеларите са разтревожени, тъй като години наред вече по отношение на ползването на пестицидите у нас не се извършва нужния контрол. Разрешаването им за ползване и така всъщност остава безконтролно. Аз все пак по този въпрос искам първо господин Кожухаров, с когато сме колеги дълги години, се познаваме по проблемите, можем да вземем и двамата отношения. Да, господин Кожухаров. През тежката зима констатирахме, че в определени региони на страната има изключително висока смъртност. Дори в определени региони тя достига до 70-80% от пчелните семейства. Това е много сериозна цифра. За, да, изключително сериозна цифра е. И на 31 януари в Селскостопанска академия бе проведена среща, организирана от Центъра за оценка на риска по хранителната верига към Министерството на земеделието. На тая среща бяха огласени частични резултати от тая висока смъртност и в кои региони тя е по-висока. Като в кои региони? Най-вече в Югоизточния регион е така по-висока смъртността. В Добруджата е между 30-50% на места. И въпреки всичко, това е изключително висока смъртност, която за последните години може би е най-високата. Защо в Югоизточния регион? В Югоизточния регион, ами причините са много. Причините са основно от това, че лекарствата, които ползваме за обезпаразитяване на пчелните семейства, вече са неефикасни, пчелите са добили резистентност. Съществува едно заболяване, нозематоза, в което България няма ефикасни средства за профилактика и лечение. Но основният проблем за тая висока смъртност е така наречените неоникотиноиди. Това са няколко вида пестициди. Мога да ги изброя, макар че ми е малко трудно. Единият е имидаклоприд, вторият е клотианидин и третият е тиамектоксам. Те бяха забранени за използване в България и в цялата европейска общност от края на 2013 година. Въпреки това, българските зърнопроизводители намериха начин да ги използват непрекъснато, като първоначално се бяха запасили със значителни количества, а през предходната година, в началото на годината, чрез дерогация, бе разрешено ползване на ограничено количество тия неоникотиноиди. Обаче това неограничено количество на практика, ограничено на практика се превърна в неограничено. Не се знае колко неоникотиноиди са внесени, знае се колко са разрешени, но колко са внесени, къде са обработвани семената за посев на царевица и слънчоглед, за които са разрешени, дали само тия семена са обработвани, в какви дози са обработвани тия семена, къде са засяти тия семена, също няма статистика. По споразумение между пчеларите и Агенцията по безопасност на храните, трябваше през предходната година всички посеви, където са ползвани такива семена, да бъдат обозначени със специални табелки и също беше взето решение през предходната година в 3-километровата зона около пчелини да не се използват. Това на практика обаче остана като едно
Само споразумение. Да. Не е на практика. Беше формирана група за контрол към Министерството, която обаче, въпреки натиска, който се упражняваше, не успя да постигне своите цели. Като цяло, чак през месец октомври са взети 6 проби за цялата страна от посеви, в които се предполага, че са ползвани такива неоникотиноиди и само в една от пробите са установени наличие на такива. Но всъщност това взимане на тия проби не е станало под контрол, който да гарантира, че правилно са взети и че са, нали, взети точно от определени места. След това в България няма акредитирана лаборатория, която да ги изследва. Никой не знае къде са изследвани и как са изследвани. И всъщност на практика контрола е нулев. А на тая конференция, която споменах, се състоя на 31 януари 2017 година в Селскостопанска академия, беше огласено за първи път, че периода на разпад на неоникотиноидите не е както до сега се считаше 2-3 годишен, а е 19 години. И това беше огласено от професор Пламен Петров от Аграрния университет в Пловдив, който е един от най-уважаваните български учени в областта на пчеларството. Той, само да добавя, той е ходил на стотици пчелини с висока смъртност и при всичките се наблюдава едно и също. Умрелите пчели са с изнесени напред хубочета, което означава, че те са отровени. Не са умрели от глад, не са умрели от паразити, а са умрели от отровите, които са отложени в меда и в полена, в кошерите. Това е един изключително тревожен факт и това ще влияе негативно върху добивите на пчелна продукция през този сезон. Освен това, още едно изречение, освен това, в момента също има постъпило искане от зърнопроизводителите за последваща дерогация, т.е. и за този сезон да им бъде разрешено да ползват неоникотиноиди. Ще им бъде ли разрешено обаче при това положение? Значи, само ще добавя, въпреки то на тая тема много има да се говори, за много неща имаме, които да процитираме, но всичко това, което казва колегата Кожухаров, всъщност се отнася и за храната. Като краен продукт на пчелния мед, който служи за храна не само на пчелите, и за хората. Значи съставките, които остават в пчелния мед, първо, здравословното състояние, имунната система и така нататък, по пчелите остава абсолютно занижено. Това ги предразполага към абсолютно всички заболявания, които ние знаем, че ги има по пчелите, така също и потребителите на пчелните продукти попадат под влиянието на тези остатъци в пчелния мед. Така че тревогата е всеобща, не само на пчеларите. Би трябвало цялата общественост в нашата страна по този въпрос да негодува. Нека да обясним всъщност защо тези въпросни неоникотиноиди са, този тип пестициди са толкова опасни за пчелите. Вижте, значи това са едни препарати, които са с силна концентрация, бързо взаимодействие с организма на пчелите, много близки до поразяване на вредителите по растенията, а така също се вреди и на пчелите. Не случайно, ние трябва да вземем мерки по опазването им. Тук обаче, само без да разширявам темата, ще кажа, че тъй като знаем и не само двамата, участваме в Националните комисии по нормативната уредба, трябва да ви кажа, че нормативната уредба от всички закони, които вземат отношение или имат отношение към опазване на пчелите, заболяванията, опазването им от пръскания и така нататък, имайте предвид, че това не е нормативна уредба. Абсолютно с последните отработвания нивото на нормативната уредба, защитаващите нашите пчели, е под всяко ниво. Кой е виновен за това? Колкото да се стараем, имайте предвид, че комисиите се превръщат и една говорилня. Кой трябва да ги организира? Това е цяла политика, пчеларска политика, казвам.
Кой трябва да води тая пчеларска политика? Министър на земеделието. Нашия съюз на български пчелари протестирахме точно срещу неадекватната политика на Министерството на земеделието. Аз съм силно възмутен и от това, че всъщност закона за пчеларство се остава един закон, едва ли не е врата в, нали, сигурно така, в пустиня, и никой не го има като закон, който трябва да се спазва. На първо място бил закона за ветеринарно-медицинска дейност, после бил закона за растителна защита, нещо, което не е правилно, законите не трябва да се противоречат. Така както е важен закона за растителна защита и за ветеринарно-медицинска дейност, така е много важен. Не случайно имаме закон за пчеларството. За пчеларството, да, в крайна сметка. Нито един от законите. Да, нито един от законите трябва да се противоречат, а при нас точно това се получава. И ние, когато съвсем инцидентно министър на земеделието, няма значение на кое правителство, тук не фиксирам дадено правителство. От 2003 година, както е закона за пчеларство в този съвет, в по-голяма част от този съвет, той е допълван през това време, но той не се спазва. А нашето въдство е едно, от които има собствен закон. Не може да не се спазват. От край на краища, от продукти, пчелните продукти, зависят хората. Това са също така и първите живи твари, които са индикатори какво имаме в нашата природа. Има ли още безопасни пестициди? Можем ли да кажем, че има такива? Не ви разбрах въпроса. Въобще можем ли да кажем, че има безопасни пестициди? Моето мнение е, че за безопасни пестициди абсурд. Все едно се говорим, че имаме аперативи, слаба ракия и как тя се отразява за децата. Сега, вижте, пестициди, въпреки всичко, всяка година Министерството на земеделието със своите структури, българската Агенцията по безопасност на храните, да? Точно така. РСЕХ, значи, точно те са ежегодно трябва да определят списъка на пестицидите, които могат да се ползват. Не всяка година. Обаче тук за какво говорим? Ами, че ние само при борбата с маловарния дерматит се направиха толкова много нарушения, почти нищо не се коментира. Абсолютно нищо. Никакви щети на пчеларите не се изплатиха до тук. Мога да ви кажа куриозни случаи, но времето не е много малко да ги изброявам. Наши пчелари плакаха пред ваши камери, на ваши колеги в Силистра, в Гоце Делчев, в Бълчик, където моя милост съм отговорен. Там вече е рецидив. Всяка година очакват натревени и никой не обръща внимание. Напротив, бих казал, че в областна администрация Добрич намираме разрешение. Стигаме до Министерството на земеделието, въпросът е решен. Почваме да получаваме отговори, чисто административни, като новогодишни картички и край. Сменят политически назначения министрите, администрацията се остава същата. Това е общо взето проблема. Липса на контрол и нехайство страна на... Абсолютно нехайство. Органи. Добре, всъщност, тези пестициди в крайна сметка попадат и в крайния продукт. Те как се отразяват на качеството на меда? С две изречения още, само по въпроса за пестицидите. Много се шуми за антибиотиците. Тук е място да кажем, че не толкова антибиотиците за антибиотици са виновни пчеларите, защото ги използват. Много погрешна представа имат както потребителите на пчелни продукти, така и търговците, че напоследък дори и Министерството на земеделието се занимава с този въпрос. Никой не обръща внимание, че самите пестициди имат същите съставки на антибиотиците. Нали? И когато се правят лабораторни изследвания, за които България, че не го каза колегата, че нямаме такава лаборатория, и се каза общо, имаме примеси на антибиотици. А това всъщност са пестициди. Така че темата е много разводнена и почват да обвиняват пчеларите, че ползват антибиотици, което не е вярно. Господин Кожухаров, как се отразяват на крайния продукт? Като цяло, не само неоникотиноидите, но и всички останали средства, препарати за растителна защита имат вредно влияние върху крайните продукти. Искам да добавя само, че също не съществува никакъв контрол върху използване на тия препарати.
Ползват се турски препарати, които са забранени за целия Европейски съюз и въпреки това няма кой да го установи и да накаже извършителите. Тоест отново липса на контрол. Да, тая година имаме втори случай в историята, когато беше осъден арендатор. Става въпрос за едни пчелини на господин Матеев, който е председател на Конфедерацията на българските пчелари. Там просто по щастливо стечение на обстоятелствата посещават пчелина в момент, в който в съседна градина се пръска, виждат какви са щетите по пчелните семейства, веднага се обаждат, свикват комисия, идват представители, пращат се проби в две лаборатории, едната, която е акредитирана в София и друга, която не е акредитирана в Пловдив. За разлика от акредитираната, тая, която не е акредитирана в Пловдив, дава много точни изследвания и установява, че пчелите са отровени точно от този препарат. Но така е направена нормативната уредба, че за да осъдиш този арендатор, ти трябва да вземеш не само от неговия масив, а от всички масиви, които са в 3-километровата зона. Това са примерно 20-30 масива. Трябва да вземеш проба. Една такава проба е между 1200-1800 лева. И е за сметка на пострадалия, на собственика на семейства. Или ти трябва да влезеш, да вложиш едно 60 000 лева в проби и след това да заведеш дело и понеже арендаторите са с много по-добри финансови възможности от нас, а пък бих казал и с възможност да кадруват, те се назначават комисиите, които упражняват този контрол, имат възможност дори да подменят пробите в веригата до стигане на лабораториите. Това е обща практика. И в крайна сметка ние не можем да ги установим тези неща. Питахте ме как се отразяват върху крайните продукти. Изключително негативно. Това за мен е и причината цената на меда да се срине до 3,80. До преди година и половина българския пчелен мед се изкупуваше по 6-6,50 кг. Сега падна на 3,80. Защо? Защото българският износ е основно за Германия. Тамошните лаборатории откриват съдържанието на неоникотиноиди. Но те не го огласяват, тъй като кога го огласят, ние ще ги забраниме и оттам ще пострадат немските концерни, които печелят много повече от вноса на тия неоникотиноиди, отколкото от износа на пчелния мед. И по тая причина на изнесения пчелен мед официално не са правят изследване за тия неоникотиноиди, но той се използва след като го изнесат и установят, че ги има в Германия. Ползва се обикновено за промишлени цели, където се влага в сладкарската промишленост. Там при високи температури, при загряването тия никотиноиди се разпадат. Или пак се изнасят за страни извън Европейския съюз, където няма такъв контрол. Като цяло, тия никотиноиди са изключително вредни за всички консуматори, включително за човека. Как се отразяват на човешкото здраве? Отразяват се зле. Просто съсипват нервната система на хората. Човек става неспокоен, нетрудоспособен, не може да се отпочине, сънува кошмари, събужда се по няколко пъти и изобщо не може да се отпочине. И това има един доклад от 60 страници, ето го, на Greenpeace, който не беше представен всъщност от Greenpeace, а е направен от английска организация, която е водеща в световен мащаб. Той от 60 и няколко страници и изключително негативен. И в него са описани всички негативни влияния, които оказва върху всички гръбначни животни. Освен това, много влияе на репродуктивната способност, както при пчелите, така и при хората. При пчелите бях преди 2 месеца на симпозиум научен в Полша, където учени от Австрия, от Германия изнесаха факти, че уврежда спермата на търтиите и при оплождането на майките много малка част от тая сперма е годна за оплождане на яйцата, за да се излюпат качествени пчели. Много проблеми и здравословни и на хора и на пчели. И оттам семействата пилото се прошарва, репродукцията е ниска, семейството не може да се развие. А също така и при хората, които консумират мед, не само мед, всякакви продукти, в които ги има,
а те попаднат ли в почвата, всичко, което се засея, така или иначе продължение на 19 години е застрашено. Също това е много вредно за репродуктивните способности на самите хора. Да. Времето обаче ни притиска. Сега ми се иска с няколко думи само, ще се повиши ли цената на меда, господин Янков? Вижте, какво за цената на меда, това е един от факторите в пчеларството, като краен вече резултат, в скоро време не виждам да се оправят цените. Той не може ден за ден, месец за месец или година за година. Влачи последствията се няколко години. Затова всъщност при нас меда преди много години беше паднал под 3 лева на 3,20 и сега пак същата работа. Долу-горе се задържа на 4 лева, но едро говоря, нали? Беше се задържала на около 4 до 5 лева, над 5 лева имахме цени. В момента можем само да се мечтаем, беше един хубав спомен. И казвам, причините, съвсем накратко. Значи, вече чухме, че в нашия мед, като изнасяме, нали, в чужбина, предимно в Германия има много хубав пазар, добре се плаща там. Да, но в Германия имат много хубави лаборатории. И ние отиваме с наша продукция, която я проверяват под лупа. И какво правим? Когато открият съставки на пестициди и така нататък, продукцията се връща. Или ако я вземат, я вземат за промишлени цели с по-ниски цени. А как се изследва меда и може ли всъщност да сме спокойни, че взимаме чист мед? За? Как се изследва самия мед и може ли да бъдем спокойни? Значи вземат се проби, общи проби, да речем, нали, от отделни производители. За един производител от тенигиите мед, да речем, след това се хегемонизира в предприятието на търговеца и вече като обща пратка се изпраща за консумация в, да речем, в Германия. При това положение той взема от няколко потребители. И той се изпраща също проба в Германия и това ви го соча като пример защо се обвиняват пчеларите. Ето, правят се една, две, три проби. И ми да заминава за страната, в която, нали, си има договор да се пласира нашия мед. И казва не. Да, но нашия мед е хубав, че го смесват даже и с друго, за да му подобрят качество. Това не са малко случаите, нали, което ние си имаме доказателства, разбира се, макар и... Ще трябва обаче да ви прекъсна наистина, тъй като времето ни изтече, за съжаление. Това наистина за тема, която... За биологичния мед исках да добавя с едно изречение, да, че в момента биологичния мед от пчелини сертифициране за биологично производство се купува на цена над 6 лева. Над 6 лева. И само този мед така е с по-добра цена и покрива разходите на производителите. При цена 3,80 поне с 1 лев на килограм е загубата на той, който го произвежда. С две изречения само да се довърша. Значи не са виновни пчеларите за антибиотик пчелите. Виновни са търговците, че са го изпратили така в Германия. Да, разбираме напълно. Наистина проблемите са много. Тема, която наистина още дълго можем да говорим. И пак ще говорим. Благодаря ви. Желая ви успешна година.